Защо мисля, че България е най-трудното место за правене на бизнес? Ние имаме жестока демография. Значи трябва да си заравяме главите като щрауси в пясъка, за да не видим, че това, което се изправя срещу нас като демография, е смърт. Първите 3 месеца на тази година са родени 12 000 бебета в България. 1986 са родени 65 000. 65 000 срещу 12. Колко бебета се раждат в една държава, един от най-силните показатели за self-confidence на консуматорите. Ние се стапяме като нация, изчезваме. Ние сме най-старата нация на света, 44 години средна възраст, най-възрастната нация на света. Ние сме най-бързо изчезващата нация на света, с 4% намаляваме на година. Тези показатели са смърт.